Той човек Стоян трябва да го рекламираме. Трябва. Кое? Стоян да го продадем. Аз се продавам сам. Мен не мога да продадеш, защото съм безценен. Бъбрете ти колко върна? Ако да знам. 50-60 хиляди евро. Вей, аз имам толкова много пари в мене. Значи продавам единия 60 хиляди. Продавам и втория още 60 хиляди лева и изкупувам един втора употреба да мога да живея. Това. Продай си мозъка. Не може, ако попадне в грешните ръце, ще продават на света. I have no idea. Къде си роден? Не си ли роден в Хасково? По документи. През зимата. Who knows? Васин е роден в Хасково. През една сурова зима, когато снегът е бил огромен. Ти се базикаш, ама беше човек. Какво? Ти се базикаш, ама беше наистина голям. Знам, ти ми казва. Сняг. Бах ти, зимата е било, като съм гледал снимките, човек. It was monstrous. Зима да видиш. Побай точно време, къде зими имаше. Еми, А сега? Никой зими няма. Сега с тази демокрация, какво зима ще видиш? ще видиш нищо. Кога зимаш видиш нищо? Къде? I see people trying to beat each other. Sharp baguette. Само ти ли ще повтаряш? Уи. Ще желаете ли захар с вашия чай? Уи. А мляко? Уи. Говорите много хубаво френски. Красиос. Gracias. Говорите много хубав френски, порке? Yes, yes. Commander, we have a Toffee heading our course. Open the mouth. О май гад. После що не идвали извънземните. Isn't it obvious? What? What was that? Кое? Това е близ куката. The имба. Corporate hook. Едно време какви куки имаше. По живко време, нали? Кой ви събит? Май, настоям пак трябва да ти рике. No. Кой бе? Please no. Best carry there is. Това не е мидлейнар. Ти го кажи на някой друг. Бе, аз ще имам Ади Кери. Не, няма Ще имам етап. Ади Кери. Лели. Не такова ще ковем история, моето момче. Ще ковем история. Сигурно ще ковете нещо, ама не знам какво. Не, но да са ковете за... Стоян ми вика, това не е митлейнер, след като играе Blitzcrank мит. Your point? Това съм го Your правил, point? защото ще ги пукна. Не е такова хук. Хук бе! Ама бе. Нетко! Няма. Мата. Какво правиш бе? Няма. вече. We mustn't not die some. Попите, пипите. You speak English, yes? We mustn't not die some. You must herb to derp. Do you дърпа хърпа? Or do you хърпа дърпа? Хърпа you must derp. Бота ги няма вече. Михо? And Тупката умряла. Да. любката хуче сам аз да го спася пак. Да, той не може да играе изобщо момчето. Еми не може. You so funny, guys. Да. Damn. Damn, your jokes make me laugh. Kind sirs. Напиши им след играта лесно. Кое ниво сте? Това пост макара съм Джордано с 5-то ниво. Те с какво? Да съм Джордано и да съм 5-то ниво. Джорджано Пето ниво, да. Това е грубо, че кое ниво сте. Нали? Пето. Пето. Да. Пето. Той ниво макара да съм 5. Да. Той нещо макар аз съм пето ниво. Пето. Техния вен има... техния вен на АП. О, попеле! Попеле! When you poop so hard, start to speak Chinese. Нали, Любо? Да. А пипа пупа?
I want poop, I simply not a poop, but a poopy lip. How strong is your poop? Mucho strong. Вай! Большой пуп. Большой грозный пуп. Mucho poop. Грозный пуп. Большой пуп. Почва дракон. Да, не мога да се метна. Омага! Екс-Любо, екс-този, другия! Екс-дюшим. Къде е този, къде е другия? Екс-Васил, точно то стърсех. Точно Васил търсих, нали? Yes. Да мен ли край? Не, Василе, не мой фармя. Айде ба. Айде шибни га Да един. дойда като съм далече сега. Те бе късте крака, бе. Те бе грък. Сега ще умреш там, махай ми се отлегна. Аре бе, брат. Шибни един шамар, бе. Одри! Яма, Василе, как го приема? Този Васил макара да се смея. Знам. А пипера, пупера. It's good, good. I'll beat you dead. Oh, I'm dead. О, не можа да го смайта. О, ма то отиде. Кабухалка, човек вас. In the face. Трябва да ти намеря този бейсболния скин на Трандала. Yes. Тарарарара! Тан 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 тан. Тарарарара! Всеки път като направиш... Всеки път като направиш кил човек, само той се чува. Тарарарара! I'll be even more majestic. О, да флаш, човек! Точно да Flash of the Century. Толкова да бързаш за кил, че да прескочиш героите. Да, човек! Сега, This is big top lane buri. леле? Didn't expect that. Аз ти той също. Няма. Змио! Ти му казваш, той не слуша. Змио. Аз съм тука! The mind games, човек. He's next to me and he was going to jump up in the air. Predictions. Пателях, не са таковете. Аз съм тук, вика. Аз съм тук. И он е някакъв такъв вече наистина е много бъркан човек. Човек успя да го объркаш. Алот. В момента в който и той не знаеше къде тръгне. Някакъв, I see him. He's next to me. I feel his breath on my But shoulder. wait, he's ulting. He's looking. He's jumping. But where? Ами той има лар до мен, естествено, че ме обучат, разбирам. I'm not mad. Направо та смачка, хей. Кефте. Regardez, vous avez une fuite. Speed! Give me what I need! Fast and Furious, не мога да минеш. Speed! Военните, знаеш как наричат половите с органи? Как? Командосите без каски. Направо така. I see what you did there! Къци. Къция, това е смешно. Къци. Знаеш къде е най-смешното? Кое? Ми това. Кое? Ю. Василе, не си забавен. И майка ти така каза, ама после се промени мнение. Като те видя голи. След това. Oh my god.
50 голда. Как го казва вече е на баси ачивмента. 50 голда с 50 голда, човек. Много ясно, 50 готина банчика.